Гледате комбина. Тази седмица едно съдебно решение върна с нова сила спомените за бруталните отвличания в България от преди години. Двама от бандата на наглите, Любомир Димитров Гребец и Ивайло Евтимов Йожи, бяха на път да излязат на свобода предсрочно заради добро затворническо поведение. Според съдебната ни система са превъзпитани, нищо, че имат криминални досиета и са рязали пръсти. За късата памет, по-доходно ли е да си нагъл, отколкото жертва? За диагнозата на българското правораздаване ще говорим с Киро Киров, който беше отвлечен през 2009 година и скара 17 дни в плен и плати 1 милион лева, и с неговия син Иван Киров. Здравейте и на двамата. Здравейте. Добър ден. В началото обаче не мога да започна, да не започна. Ако вие бяхте жертва на терор по-български, днес Лондон за пореден път през последните месеци стана жертва на много жесток терористичен акт. И понеже знам, че ти изнесе децата си след случая с отвличането във Виена и вие живеете и работите там с семейството ти, тоест има един такъв момент, че света като че ли става по-опасно място вместо това, което сме си мислили до сега, че България е това опасно място. Да, съжаление. Какво мислите за случващото се там, като хора, които са преживели терор в друга форма, разбира се? В отвличанията са форма на терор. Това е абсолютно сигурно. Лошото е, че това, което се случи тази нощ в Лондон, то е повторяемо на това, което се случи преди една седмица в Лондон. Още по-лошо е, че при предния случай, когато е имало концерт, хората са имало е възможност хората да бъдат проверявани. А тук става на улицата. Никой не може да бъде проверен. Един автомобил излиза от движението и тръгва през пешеходците. Или пък двама души влизат в едно заведение или учреждение и наръгват някого с нож. Има ли изобщо това, тази нова форма на тероризъм? Има ли решение някакво? Защото става въпрос за човек, който решава да тръгне и да намушка десетки или да се вреже с колата си някъде, и това, аз често казвам, не мога да си представя как може да бъде решено. Решението трябва да е глобално и стратегическо. Мисля, всички държави трябва да се обединят, да работят заедно, тайните им служби. Не може да бъде решено за един ден. Това е въпрос на глобална политика. Ти мислиш ли да върнеш семейството си в България? Замислил ли си, защото този случай, разбира се, не е единичен. Това се случва последните години с много голяма честота в различни точки на Европа. Не. Все още не. Не. Добре, минаваме към това, което, за което днес сме ви поканили тук, а именно за този терор по-български. Едно припомняне на темата «Случаят наглите» от Надя Ганчева. Киров, Илиян Цанев, Мехмет Чакър, Михаил Краус, Джорджо Марков, Денислав Величков, Ангел Бончев, съпругата му Камелия, Георги Георгиев, Васил Маникатов и Борислав Атанасов. Това е групата на отвлечените. Мъже, жени и дори деца бяха държани в плен. Имаше отрязани уши и отрязани пръсти. За свободата и живота си платиха милиони. Това са добре планирани престъпни деяния. Декември 2009 всичко свърши. Похитителите бяха похитени от полицията. Акцията беше наречена Наглите. 28 души бяха задържани. От тях 11 обвинени. Равносметката след съдебния процес. Двама от групата бяха убити, четирима се оказаха невинни и едва четирима бяха признати за виновни. Присъдата им 18 години затвор за трима от виновните, за четвъртият 10. Така постановената днес присъда е един успех както за прокуратурата, така и за всички полицейски служители. Виновните според съда са Ивайло Евтимов Йожи, Прокопи Прокопиев културиста, Даниел Димитров Релето и Любомир Димитров Гребеца. Извършили 12 отвличания, сред тях това на Киро Киров. Похитен на 27 март 2009, освободен след 17 дни в плен. Откупът от над 500 000 евро, събрани в САК, беше предаден от сина му. Ами бизнесът, щом съм дал пари и след това той е пуснат, значи става въпрос за откуп за пари. А едно отвличане, 13-то, остана в графата неразкрити. Това на Румен Гунински. Добре съм, нито съм турмозили, добре се държали с мене. Радвам се, че всичко свърши. Сега двама от осъдените, Ивайло Евтимов и Любомир Димитров, искат да излязат на свобода. Вече изтърпели половината от наказанието си и се превъзпитали. За това могат да излязат на свобода. Сега. В началото да ви кажа, че повечето от жертвите на наглите, които ние потърсихме, отказаха с един и същи мотив, и то е, че изпитват страх за семействата си, за себе си, за близките си. След като разбраха, че всъщност тези двама души
от бандата на така наречените нагли, бяха на път да излязат на свобода. Известно ли ви е, по всичко личи, единия няма да излезе на свобода, така, с прякор гребеца. Вероятно и другия няма да излезе, защото случаят стана много шумен и много медиен в момента, в който се разбра, че това може да се случи. Но известно ли ви е да са излизали преди? Да. Ние също следиме случая през всички тези години. Имаме наши собствени източници и връзки. И това, което знаем, е, че въпросният Йожи, който предстои да бъде пуснат или не, е излизал два пъти за по 10 дни в отпуск. Така го наричат, в отпуск. Нещо, което е естествено противозаконно. Сигурно, и това се случва не само с него, това се случва с други престъпници и с хора, които са присъда за убийство лежат. Един и същи съдия ли е издавал тези решения или това, значи, тези отпуски как тези отпуски става, са незаконни, нелегални и вероятно се постановяват от служители в затвора, най-вероятно директор. Кога разбрахте това? Това е една от поредните обществени тайни, защото аз ви казвам, че има и други престъпници с действащи присъди за убийство, например, които ги виждаш на улицата. Те се разхождат, питаш какво прави този тук. Той е в отпуск. Но специално за Йожи сега ли разбрахте за това нещо? За Йожи не сега, знаехме го отпреди. Този човек е човека, който от това, което аз съм слушала като интервюта, които сте давали, е комуникирал вероятно с теб. Нямам идея с кой съм комуникирал, за голямо съжаление. По време на преговорите за даването на откупа от 1 милион лева. МВР го спрягат за човека, с който аз съм комуникирал. Но който и да е той, за мен всичките те са еднакво виновни, трябва да лежат еднакво време. И е пълен абсурд да пускаш каквито и да е престъпници в отпуск, при положение, че какво е правил той 10 дни в отпуск? В смисъл, отишъл да си намери парите, за да плати въпросния отпуск и... Това как, това как ви накара да се почувствате вие като хора, които сте минали през ужаса на този терор? И ужаса на този терор остава завинаги в нас. Въпреки, че ние не говорим постоянно за него, изобщо не говорим, дори помежду си. Но така състоянието на нервност, на заострено внимание, това остава. Мисълта, че може да се случи всеки момент отново. Отключваш си вратата и гледаш назад, обръщаш се. И така, това са неща, които създават безпокойство и това е ежедневие. Какво мислите за съдебното решение, през което всъщност тези двама души щяха да излязат? За един все още не е ясно дали ще излезе или не, все пак да бъдем коректни. Съдебното решение е направо шокиращо. Ние сме шокирани. Аз съм шокиран. Според мен едно такова решение е пълна наглост. Защото първо не са изтърпени половината. Второ, те като рецидивисти нямат право на освобождаване при изтърпяване на половината. Говорим за 12 доказани отвличани. На две трети. Ами 18 години той е излежал до сега 7. Къде е половината? Вероятно ще кажат, да, ама той ги е отработил 2 за 3. Пак не се връзва сметката. Той излиза, че е по-доходно в България. Да, това така излиза. Истината е, лежиш така, само 7 години, че ако отвлечеш и стурмозиш 12 семейства, да, и им вземеш парите, освен това, е по-доходно, защото след 7 години си навън. Аз бих попитал, в крайна сметка, на тези затворници, които, мисля, на затворниците, които са в затвора в България, те са 6000 общо. Това е статистиката. 6000 затворника им се отнемат гражданските права, като, например, не могат да гласуват. Но не им се отнемат гражданските права по други направления. Например, защо трябва с труд да могат да си откупат свободата? Труда не трябва ли да е задължителен? Защо не впрегне държавата 6000 затворника, за които тя самата иска да се отърве от тях и да ги пусне на свобода? Това е самата истина. Те бързат да ги пуснат предсрочно, защото те струват пари на държавата. Още нещо. Какво знаете за съдиите? За тези, които са взели това съдебно решение? Съдиите до вчера изобщо не бяха известни.
Това е въпрос, който аз повдигах. Защо говорим за случката, без да търсите вие, журналистите, тези, които са го направили това нещо. И във вчерашния вестник видях имената на двама съдии, които са го разрешили, и фамилията само на психолога, жена е, която е дала становище. Помните ли имената? Не, но това го има в вестника, цяла статия, на цяла страница е. И там дори се говори, че съдията, който е дала разрешението за освобождаване на Йожи, не си спомням, или на другия, впрочем за другия още не е взето решение, е съдия, който при задължение 15 дена след делото да даде обясненията за причините, как го е решил и за какво го е решил, е закъснявал винаги с по 3-4 месеца. Докато това, веднага. Смятате ли, че истинските рецидивисти са в съдебната ни система, а не в затворите? Да. Ми със сигурност. Дори и има намек в вестника, че тук играят пари. Вие го казахте тази седмица. Да. Вие смятате, че... Ма всички си го мислят. Че тези хора плащат с парите от откупите, за да, които не бяха открити тези пари, за да могат да подкупят и да излязат на свобода. Всички си го мислят, трябваше някой да го каже. В крайна сметка, как се стимулира, нали, знаете в нашата държава как се върши работа. Никаква работа не иска да свърши. Изведнъж всички се сетиха да внасят закони, които ще улеснат тяхното излизане, да ги... да вземат решения, да направят експертиза. Още нещо много важно, което всъщност през всичките тези години остава. Защо в България, след като са доказани 12 случая, тези хора лежат само за едно отвличане? Този въпрос много отдавна го задаваме. Защо няма кумулативни присъди в България? Вашия случай може ли да бъде използван като прецедент, за да бъде променен закона? Точно това искам да кажа. Да, в една нормална съдебна система, когато има серия от такива тежки престъпления, държавата използва точно един такъв момент, за да направи прецедент и да промени закона, за да не се случват те в бъдеще. Ние в момента правим точно обратното на всичката логика. Тоест, виждате ли политика във вашия случай, освен в отвличанията, и в начина, по който протече съдебния процес, и в начина, по който след съдебния процес виждаме 7 години по-късно какво се случва? Без намеса на политика това не може да става. Политиката е навсякъде. Затова, естествено... Колко високо обаче стига тази протекция, според вас? Защото от политиката и от политиците зависи реформата в съдебната система. Ето това е достатъчно, за да се види възможността за намеса на политиците и политическо решение да се вземе да се направи. От кога говорим за тази реформа? Още по време на вашия процес, вие казахте, че почерка, докато свидетелствахте, почерка и начина, по който съобщували тези хора помежду си, те си говорили на колега, си помням вашите думи, подходът им е бил полицейски, професионален по някакъв начин. За вас остава ли все още съмнението, че освен, че бяха хванати физическите извършители, кукловодите останаха някъде на свобода? Това, което съм казал, естествено го поддържам. Да, говориха колега в първата кола, която ме взеха. Да, аз ги възприех като полицаи по облеклото, но това не означава, че са били. Дай Боже да не са били. Тези хора са най-малкото супер добре обучени, тъй като те са в този бизнес, да го наречем в кавички, от както са се родили. Тези хора имат ли един ден трудов стаж? Платили ли са някаква осигуровка през живота си? Не. Те цял живот са били престъпници, са ни дебели досиета, те цял живот са се обучавали и те са много добри в това. Смятате ли, че кукловодите останаха навън и все още са някъде там и наблюдават? При това, което се случва тази седмица, най-вероятно е така, да. Най-вероятно или сте убедени в това? Аз винаги съм смятал, че има хора над тях. А някога стигнахте ли до имена?
Защото човек сигурно си задава въпрос. До имена, ние не се занимаваме с следствие, не се занимаваме с търсене на свидетели, не се занимаваме с търсене на причини, що, как и какво. Но от това, което аз съм чул и видял там, аз съм го казал пред следствието, и сега мога да го повторя, то се е забравило. Този, който говореше, според мен той болеше нещата, каза, заради тебе съм дошъл 2000 км. След това, когато ме снимаха с вестника, за да се види датата, на която съм жив все още, и са пратили тези снимки на сина ми, там се вижда какво ми е състоянието, нали, от боя, кръв има и така нататък. Човека, който ме снимаше, е, казвам го, не пред полицията, и имаше очи като от базедова болест. И беше рижав. Този човек не е в затвора. Да, никой не може. Не сме виждали такъв. Това е финала на разговора ни. Само още един въпрос искам да ви задам и да ми отговорите много кратко, защото напреднахме с времето. Реално възстановихте ли се от това, което се случи? Не говоря само емоционално. Реално бизнеса ви фалира ли от това, което стана? Да. Реално оттам тръгна всичко. Една такава... Към този момент вие плащахте 35 милиона лева данъци. Да, предходната година, да. На държавата. Да. Към настоящия момент на какво възлиза вашето имущество и активи? Следващата година приходите, продажбите във фирмата паднаха 10 пъти. Разбира се, не е само това причината, но това беше... огромен удар, да, от който вие не успяхте да се възстановите. Един огромен удар, който... Един огромен удар. Много ви благодаря. Със сигурност. Със сигурност тази тема продължаваме да се интересуваме, защото потърпевши сте не само вие, а цялото ни общество. Разследване ще има ли... Това е въпросът, който и ние задаваме. Да, искаме да задаваме. Разследване ще има ли за този случай? Защо някой е решил да ги пуска предсрочно? Остава отворен този въпрос, които... и ние ще следим за това. А защо няма разследване за тези от отвлечените, за които не се е доказало кой ги е отвлекал? Два въпроса, които са изключително важни. Благодаря ви за това гостуване. Киро Киров и Иван Киров.